Снимам. Снима ли го? Снима го от всекъде. Там е ската. Къде? Можеш ли да стигнеш до там? В момента имаме ситуация тук. Влади едната скала е тук, другата му е някъде в гората. Ето е тук. И той отиде да търси. Не, представи го последния начин. Влади видя една банкнота от 100 лева на пистата. Вятър е духна. И сега се опитва да я рекавър. Как се... Да. Коли хора си фърла ската? Не. Давай, да. Такова. Как се качил тук? В момента Влади се изкачва по много трудно трасе. Ето го. Ето го, сега ще го покажа. Ето го. В момента излиза. Иво му помага първа помощ. Ето го. Браво. Всичко завършва добре, когато завършва добре.